Добър ден, уважаеми старозагорци! Добър ден на всички зрители на канал 3. Днес, за жалост, темата ще е трагична. Предаването ще е тежко, но трябва да го направим. Знаете, онзи ден публикувах един пост на госпожа Елена Йошева от град Раднево, свързан с починалия и съпруг. Самоубилия се съпруг, както е дадена информацията от УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович. Съпругът Гочо Гочев е бил на лечение в тази болница от 18 до 20 април 2026 година. Искам да ви прочета първоначално поста на дамата, който ме провокира да я потърся, да дадем гласност на този проблем, който тя поставя. Всъщност тя има няколко проблема, но в процеса на предаването ще ги коментираме. И да търсим решение. Жената иска справедливост, иска нормалност, иска от управата на болницата да се вземат някакви мерки. Това нещо да не се повтаря. И, както и преди съм казал, да не ставаме периодично борячи на трупове. Защото в 2026 година това, което прочетох, за мен е недопустимо. Недопустимо. В тази връзка ще направя и анонс. Обръщам се и към професор Йовчо Йовчев, който е директор на болницата. Ще очаквам да се свържи с мен след предаването, да чуем и неговата гледна точка. Нали, така е правилно, така е справедливо. Да каже какво ще прави от тук нататък. Защо се е стигнал до този инцидент? Обърнал ли е внимание на длъжностните лица в това отделение по гръдна хирургия в УМБАЛ, професор доктор Стоян Киркович, и какви мерки ще се вземат. Сега минавам директно към поста на госпожа Йошева. Здравейте, хора! Не знам към кого да се обърна, за да изкажам мъката си и нехайството на лекари и сестри в окръжна болница и по-точно в отделението по гръдна хирургия. Пиша това с цел да дам гласност и някой да вземе мерки, най-накрая да се сложат решетки на по-високите етажи в болницата. Толкова ли няма средства и заинтересовани относно това? До кога ще скачат хора от етажите? Повтарям, до кога ще скачат хора от етажите? Къде е директора и кмета в тази ситуация? Не им ли пука за човешкия живот? При нас се случи нещастието, дай Боже да не се случва и на други хора. Когато заведох съпруга си на 18 април 2026 година на преглед в болницата, професор Вълчев каза, че е добре, но да влезе профилактично за 4-5 дни. Да се вземат едни пари, естествено. И после не знам какво се е случило. На 19 април срещу 20 април съпругът ми е скочил от етажа. Когато го заведох, нямаше никакви признаци на отклонение. Беше си нормален. На 20 април, когато разбрах за инцидента, отидох при професора и той ми каза, че е халюцинирал. Била го връзвала сестрата с бинтове, което не знам как ще стане при него. Все пак говорим за здрав мъж на 55 години. По-късно след погребението пък каза, че го връзвали с каиш и той се е бил откопчал, което не ми се вярва. Аз ги попитах защо не са ми звъннали или да потърсят специалист по случая. Ако това е така, да, вземаше лекарства, но винаги се е страхувал да не умре. И сме ходили на лекар и за най-малкото нещо. Сега да посегне на живота си ми се струва нереално. Освен ако не са го провокирали по някакъв начин и да е искал да ги сплаши или се е шокирал. Не знам и надали ще разбера някого. Истината. Жената търси истината в случая. Дори и да не е бил в кондиция с някакво отклонение, е трябвало да вземат строги мерки. Но това е моя грижа вече. Причината сега да пиша това е безхаберието на управниците. До кога? До кога? И това не е единствен случай.
но никой не го отрази никъде. Пазим си авторитет. Възмутена съм. И като човек, и като пострадала тук в случая. Да оставиш здрав човек в болница и да ти го върнат в ковчег е нещо ужасно. Защо някой там не си е гледал работата както трябва? И друг път няма средства за решетки. Тя и болницата е в окаяно състояние, а къде отиват парите, които се вземат? Въпрос. Къде отиват парите ни? В здравната система. В здравеопазването парите, които се вземат под формата на здравноосигурителни вноски. Парите, които се плащат по разни здравни застраховки и така нататък. Къде отиват тези пари? Защо държавните и общинските болници са в състоянието, в което са? Толкова ли е трудно да бъдат обезопасени поне? Поне обезопасени. С това спирам моя анонс. Ще дам думата на госпожа Йошева да даде по-подробна хронология на събитията. От началото какво се е случило с нейния съпруг, кога за първи път го е завела са отшли заедно в тази болница, защо, и да каже накрая как е разбрала за неговата смърт, кога е разбрала, от кого е разбрала и какво ще последва. След което ще очаквам и професор Йовчев под някаква форма да се включи или като коментар, или да направим отделно предаване с него, в което ще искам да бъдат поети конкретни ангажименти. Не общи приказки, а конкретни ангажименти. Поемам ангажимент към госпожа Йошева и към всички вас това видео да достигне до Министерството на здравеопазването. Както знаете, от утре ще имаме ново правителство. Ще имаме нов министър на здравеопазването. Той ще бъде информиран за този случай. Ще изискваме проверка, адекватна проверка. И в тези проверки вече освен медицински лица, аз ще настояваме за присъствие на граждански лица, независими лица. Да присъстват в тези проверки хора с авторитет, хора, които са гарант, че проверките не се провеждат фиктивно, че проверките са адекватни и накрая от тези проверки ще има някакъв резултат. Не просто да отчитаме дейност. И както казах, на мен ми е омръзнало през последните поне 10 години, откакто се занимавам тук с обществена дейност, да сме просто броячи на трупове. Нека с този инцидент, който се е случил, това нещо да спре. Трябва да спре. Защото както аз, така и вие, така и всеки един български гражданин не е застрахован, че няма да изпадне в състоянието, което е бил господин Гочев. И след това да викаме всички, ами това е положението. Такава ни е системата, Бог да прости и до там. Това нещо не може да продължава така. Това е от мен. Само секунда. Давам думата и на госпожа Йошева. Госпожа Йошева, отново съболезнование за съпруга ви. Разкажете вашата гледна точка като хронология. Кога за първи път отидохте в тази болница? С какви специалисти се срещнахте там? Какви са били опакванията на съпруга ви? И до фаталния инцидент, нали, какво се е случило? Средата на, не знам, февруари месец, като цяло, февруари месец отидохме в болницата, спешно отделение. Мъжът ми изобщо не беше добре. Пригледаха го там и го насочиха към гръдна хирургия, защото събира гной в белия дроб. Оперираха го след това. Лечението мина добре, всичко беше наред. Професора каза, че няма туморни
образование, няма няма застрашаващо нищо за живота му, всичко е наред, ще се оправи, бил е накосан да умре. Да, спаси го тогава и не отричам. След това по клинична пътека, защото само 5 дни може да стои в болница, изписа го, на следващата седмица пак го прие за допълнително лечение. Стоя още там 5 дни и го изписа отново. Нали. Беше си добре, всичко беше наред. Тук говорим за завеждащия отделението професор Вълчев. Да, добре. След което мина доста време, нали, нямаше оплаквания. Тук преди време започна да казва, че го болят гърдите, стягат го, не му е добре и поиска да дойдем пак на консултация с доктора, да го прегледа, да каже дали всичко е наред. То казваше, че може да... Опасяваше се да не пак да се получи също да набира гной в дробовете. Професора го прегледа, прави му рентгенова снимка, каза, че няма нищо, всичко е наред. Още мъничко е останало, нали, да се доизлекува. Но трябва му се назначи терапия, да влезе в болницата за 4-5 дни, един вид профилактично. Аз попитах професора, не може ли вкъщи да се провежда тая терапия. Той ми каза, сега по-добре е в болницата, нали, да се проведе терапията, но слагаме венозно антибиотиците, там каквото трябва и 4-5 дни ще го изпишем. И аз се съгласих какво да правя, нали. Това говорим за 18 април, когато сте учили за 18 април, да. събота, да? Когато оставил го в адекватно състояние, нищо му нямаше признаци на отклонения, нещо, да видя по нещо, че този човек не е редовен, че нещо му става. Чувахме се, като се прибрах, се чухме, на другия ден сутринта се чухме. Всичко беше наред. Даже той ми каза в неделя сутринта, утре ще питам доктора дали може да ме изпише в четвъртък, да можем, като не си на работа, да дойдеш да ме вземеш. И аз казах, добре, ама не бързай сега, ако нещо трябва там да се долекува, да се изкара целият престой, както е нормално, да, разбирам. Да не напрягаме нещата, нали? Да не се бърза. Да не се бърза. И той каза, добре, но ще говоря, вика, ако може за четвъртък да ме изпише. И това беше, вечерта ми се обади в 11 часа, вечерта, и само ми каза, Елена, ще говориш ли с мене? Викам, да, ще говорим, казвай какво има, обаче затвори телефона. И аз после не звъннах повече, не видях, че нещо, може да има нещо нередовно. На другия ден... Това говорим вече на 19 април. Това е неделя, тогава 19 с него последно 23 часа. Да. Добре? Видях на другия ден сутринта, като станах за работа, видях, че ми е звънял в 1:30, вечерта 5 пъти ми е звънял. Но аз винаги се оставям телефона на беззвук, да не ме притеснява, нали... Разбирам, да. Да мога да се наспа, защото ставам в 4 часа и отивам на работа. И като стана 8 часа, звъннах на болницата. Звъннах на мъжа ми по-точно на телефона. Никой не дига. Един път, 2 пъти, 3 пъти. Вече на 4-тия път някой вдигна една жена и каза, викам, защо Гочо не ми вдига телефона? Къде е? Какво става? Тя каза, не мога да ви кажа. Викам, добре, какво се случва? Кажете ми. И аз вече нещо ме попари. Вряла вода. Викам, кажете хора, какво се случва? Има ли му нещо? Не мога да ви кажа. Звъните на друг телефон. Тогава тя ми затвори и аз звъннах на професор Вълчев да питам какво се случва. Той ми каза, какво да ти кажа, момиче,
снощи е скочил през прозореца в 2:30. Викам, защо? Какво е станало? Защо е скочил? Има ли проблеми? Ми като дойдете, ще говорим. И аз веднага тръгнах от работа и дойдох в Стара Загора да видя на място, да ми обяснят какво се случва, защо е станало това. Доктора от някъде изскочи пред мен и каза, ами, не знам какво се е случило, беше започнал да халюцинира, привиждали му са мишки, мравки. И аз казах, добре, като е имало проблем, вие защо не ми звъннахте през нощта, да ме информирате, да ми кажете, може би нещо щях да направя. Той каза, посред нощ да звъним на близките, нямаме тая опция да звъним посред нощ Такава на практика. близките. Да. И тогава, като нямате такава практика, казах, защо не повикахте специалист? Ако това не е по вашата специалност, трябваше да повикате психиатър. Психиатрията е тук под вас. Има нервно отделение. Имало е някакви възможности да направите нещо. Тя сестрата го вързала с бинтови и той се е измъкнал от бинтовите. Те такива хора с делириум направо стават много хитри и много силни. Скъсал е бинтовите и е скочил през прозорец. Което аз първо се усъмних, че една сестра сама може да го вържи този як човек. Той нямаше да даде. И след това пък как ще скъса тия бинтове и няма да има никакви следи от връзване по ръцете. На погребението погледнах ръцете му, нямаше никакви следи от връзване, което му озадачи. Аз съм наблюдателна личност и много ги гледам тия неща. Обръщам внимание. След погребението изпратих един мой познат да вземе епикризата, защото направо не бях в състояние да пътувам. И той пусна на високоговорител да чувам какво говори професора. Професора измъкна някакви каиши и каза, ето с тия каиши го бяхме вързали. Как се е измъкнал, не знаем. Те стават силни и се освобождават по някакъв начин. За което също ми става много смешно и странно, че и съм говорила и с други хора, които са били санитари, доктори, болници. Няма случай някой да се измъкне от каишите и да направи нещо. А според въпросния професор, защо съпруга ви е изпаднал в този делириум? В смисъл това от медикаментите, които са му давали или... Не е обяснил. Нищо не ми е обяснил. Добре, нека само да прочита, защото стана въпрос тук за епикризата. Искам да кажа, нали, под изход от заболяването какво са описали. В 02:30 часа на 20 април ми се обади дежурната сестра за това, че пациентът беше скочил през прозореца на 7-ма стая, вероятно с цел самоубийство, без присъствие на свидетели, като през това време сестрата е правила манипулация на тежко болна жена в друга стая. Сега, нека да кажем тази гръдна хирургия, на кой етаж в болницата се намира? 15. На 15. Това е изключително висок етаж. Човека е нямал никакъв шанс да оцелее от падане от такава височина. Най-малко 40 метра сигурно е това нещо. Да. Ами по 3 метра да са, даже 45-50 метра идва височина. Интересно е защо, ако се е случило това нещо наистина в 2:30, вие казахте, че сте се обадили чак сутринта в 8 часа и никой тогава не... До тогава никой не ми звънна. Никой не ви е потърсил. Нищо, да. Даже професора ме попита, никой ли не ви се е обадил? Казах, не, никой. И вие можете да се обадите. Защо трябва някой друг да ми се обажда? Нали човека е във вашето отделение? Да. Би трябвало най-напред сигурно вие да ми се обадите. Не знам. Може би реда е такъв от полицията да ми се обадят. Не знам какъв е ред. И след това, след този инцидент, вече са минали
Ние сме 7 май. Вече са минали почти 20 дни от тогава. Значи вече е 20 дни. Да, някой от ръководството на болницата до сега да ви е търсил, нали, да обясни какво е станало, Никой да не изкаже ме е някакво търсил, съболезнование. Никой Да. не ми е изказвал съболезнования, качих поста с цел да спрат тия неща. Тия хора там, тия персонала да си гледат добре работата, все пак са на работа. Не казвам, че някой трябва да пази пациента цяла нощ, но при положение, че го виждаш, че има някакво отклонение, трябваше да се вземат някакви мерки. Не в последствие да ми измислят, че са го връзвали и това не е така изобщо. Защото ако бяха го вързали с каишите, няма отърване. Няма как да скочи. За мен е така. Да. Да видят, да помислят малко как трябва да излъжат. За мен това е... И в крайна сметка казахме, че човека така или иначе ние няма как да го върнем. Няма да го Това върнем. предаване го правим един вид с цел превенция. Нещо да Искаме се- да обърнем внимание на ръководството на болницата, да обезопасят етажите поне от От третия третия. етаж нагоре, поне Да. да се обезопасят. Може да се направят най-лошия случай да не е решетки. Може да се направят прозорци, да се отварят само отгоре. И мисля, че това не е голяма трудност и не струва много пари. Колкото и да струва, човешкият живот е над всичко. Трябва да се помисли на това. Надявам се професор Йовчев да гледа това и да помисли малко по-сериозно над нещата. Все пак сте директор и вие отговаряте за вашата болница. Не може да... Такова безхаберие не може. Не може. Нереално е. Нереално е. Отиде си един млад човек, здрав, прав, просто не знам как ще го преживея. Да не бях го оставила тук. Къде можех да зная, че ще стане така? Оставям го на доверие. От лекарства ли, от какво е? Някой трябва да каже, да ме обясни какво се е случило. Защо е станало така? Защо не са взели мерки? Навременни мерки. Казахте, че от информацията, която имате, вече има започнало досъдебно производство. Да, образувано е досъдебно производство, така ми казаха. От второ РПУ, там ме викаха на разпит да обясня да сме се карали, да не сме имали проблеми и така нататък. Нямахме проблеми. Той толкова много се страхуваше да не умре. И накрая остана в болницата да умре. Жестоко е. Не искам на други хора да се случват такива неща. Ами, добре. Ако искате още нещо да кажете в заключение, дали към професор Йовчев? Надявам се Министерството и Да, в лицето на новия Йовчев министър. От утре ще имаме нов министър на да здравеопазването. вземете някакви мерки. Вземете някакви мерки, направете нещо. Не може да бъде... Не може тая безотговорност да продължава. Не може да продължават тези неща. Ние сме хора. Утре може да е някой ваш човек. Никой не е застрахован. На всеки може да му се случи нещо, да изпадне в някакво положение, но трябва да има кой да го спаси. Аз, този човек, толкова съм го пазила през годините. Просто не знам. Не съм го оставила на пътя, аз съм го завела в болница. И да ми го връщат ковчег. Това е ужас, хора, разберете, ужас. Трудно се преживяват тези неща. Да не говоря, че майка му не е на себе си. Нормално е, всички
негови близки, които са го обичали, уважавали, приятели, колеги, нормално е Това така. направо изключва Да. моменти. Добре. Ами, Това е моето послание. към това е от нас. Не знам как да завърша. И аз искам да се обърна към в случая към професор Йовчев, като старозагорец, като директор на болницата. Обръщам се чисто човешки към вас. Като човек към човек. В крайна сметка това са хора. През болницата ви минават десетки хиляди българи, предимно хора от Старозагорска област, всяка година за лечение. Повтарям, за лечение. Те не идват там, защото няма какво да правят. Те идват там, защото имат проблем да се лекуват. Близките им ги оставят на грижите на специалистите в тази болница и се надяват техните близки да бъдат излекувани. Нека не се стига повече до такива ситуации. Нека променим мнението на хората за българското здравеопазване. Не както казва приятеля ми Васил Монев, Бог да пази българите от българското здравеопазване. Защото хората, когато идват в болница, те идват с надежда. Идват с надежда, че ще бъдат излекувани, че ще им бъде решен проблем. Това е най-голямото здравно заведение в областта. В него работят близо, ако не се лъжа, 900,000 човека. Визирам медицински сестри, лекари, санитари и така нататък. Това здравно заведение трябва да има авторитет. Трябва хората, когато идват да се лекуват, да знаят, да са сигурни, че ще им бъде оказана качествена медицинска помощ. А не да ги прибират техните близки след това в ковчези. Ние, старозагорци и хората, които са в случая от Раднево, но няма значение от Гълъбово ли, от Раднево ли, от Казанлък ли, от Черпан ли, да бъдем зрители и да бъдем борячи на трупове. На мен ме е омръзнало да бъдем, както казах и в началото, борячи на трупове. Това е немислимо в 2026 година. Искаме да вземете конкретни мерки. Чакам ви още днес. Или да се свържете с мен, или да излезете в нарочна пресконференция да направите видеообращение, каквото искате направете. Това трябва да спре. Както каза госпожа Йошева, от 3-ти етаж до 15-ти етаж, всички етажи, всички стаи, където има пациенти, трябва да бъдат обезопасени. Обезопасени, да не се стига до такива случаи. Без значение хората там в какви състояния са изпаднали моментни. Дирили уми там, не знам как ги водите в болницата. Това не е единствения случай. Това е недопустимо. Да се стига до скачане там през прозорци и да няма кой да ги спаси тия хора. Няма да коментираме сега тук в случая кога е трябвало да се обадят на жената, кой е трябвало да се обади, кой да обясни. Дали наистина този човек е намерен в 2:30 скочил. Тя се е чула с него в 11 часа вечерта, в неделя. Разбрала е за смъртта му чак в 8:30 ли там, когато се е свързал с професор Вълчев ли беше? Да. Вълчев. Но трябва болницата, освен място за лечение, да е и безопасно място за лечение на хора. Вземете мерки. Като хора, като човеци, като специалисти, като ръководител на това здравно заведение. Това не трябва да се повтаря. Това е, което имам да кажа. Ще ви държа в течение така за развитието на случая. Надявам се и от Министерството на здравеопазването да вземат някакви мерки. Ще сезираме новия министър на здравеопазването.
В крайна сметка хората трябва да се чувстват безопасност. И техните близки. И техните близки. Трябва да знаят, че както са се оставили близките в болницата, да се лекуват, ще ги приберат оттам живи и здрави. Така е редно, така е нормално да бъде. Това е от нас. Благодаря, че имахте търпение така да изгледате клипа. Ще ви държа в течение за ситуацията. В крайна сметка, жената иска справедливост, иска нормалност, иска да предпази следващи пациенти на това лечебно заведение да не им се случва това, което се е случило с съпруга й. За което само мога да я поздравя в този момент, нали, че намира сили да излезе и да говори открито за този проблем. Благодаря на всички. Лек ден ви желая.